И здравейте хора, съм Тринат Робе, тук при мен на Геймера БГ. Днес ще снимаме на Майнкрафт, епизод първи и нова поредица. Завръщаме. Да, на Survival в пустинята ще се казва. Да. Защото е много яко. Шело! Шело! Пак, не, наистина. Хора, Шело! ще излезнем за малко да покажем, че няма сид. Спреклипа. И връщаме се след малко. И върнахме се хора и вижте, Няма сид. И ще се върнем пак, когато влезем. Да, връщаме се след малко. И върнахме се хора. Ето вижте шелото колко е яко, голямо. Да, наистина голямо, дано е да има и пекарна. Нали? Едва ли. Когато няма поне... Да, да вземем това. Дори където има само това, хубаво. Да. Много има. Охо. Се напускаме. Да вземем ли дървото? Това е тъпо дърво. Не вам. За мен Не, тъпо. тя ма кефет. Не. Рабино. Равин ли? Да. Да. Моркови ще обира. Обирай, це си цена. Обираш се чукат на мен. Не. О, тук намери. Това е якото. Това е якото го намери. Чакай, идвам. Кажа на хората. Къде ще е? Мой. Тия са яки. Не. Ето тебе. Къде си? Там виждам тимето. Нали? Пекарна! Тия могат ли вече да ще гледат? О, бич. Пекарна ли? Виж! Вече може да се гледа на тия. Ти не знаеш ли това, да? Не. Пекарна ли има? Помощ! Умрам! Не, няма да позволя да умреш. Ако умреш, аз умрам. Бажикам се. Еска сложи блокче, бе. Нямам блок, че ще ощупя това. Ще отнеме време, хора. За живота си. Да, За живота, ами? Да. Искаш да живеем в селото? Защо пък не? Да. Голямо село. Жижай. Жижай. О, селянин прост. Къде седиш там? Всичко трябва да видиш, нали? Момник е да те прибил. Виж да заключа в пен и ще приеме това вечер. Още. Да на хората да не са чули. Дано. Има ли пекарна? О, събрай! Ще ми дадете ме работа. Колко? 21 пшенца. 21 ли? Айде. Давай. Ще го убиш, ей. Файно го намерил. 1000 зелено е, човек. Това да не ето. Гледай ги. Ето, 21 ме. 21 ножите. Зарови го. Не мога, нямам водата да пада. Не, бе. Ето тук. Пак ще води. Чакай, бе, взем блокчета да му е уютно. Тук ще му взема, бе. Няма страшно. Бато 18. Ще видя дали записвам. Да, записвам. Това ли беше? Ето, да. Това за 19. Това не трябва да го изпускаме. 19 какво? Пшеница. Чакай. Зарови го с блокчета такива. Дърт. Да, аз тук... Не. Бяга. Няма да ме избяга. Не, че... Пак ще намерим. Ето, чакай. Той има един за 18. И он ще избяга. Това пак е стиска. Това ти карига на бута е. Толкова иска, че... Чакай малко, не ми спречка. Тя селян много тъпселян. Ето го тоя! С 19-тото. Ама избяга. Майка. Айде, ето тук ще седят селяните. Ако не ги превърнат зомбите. Ето! Он же селянин. Давиде, чакай ето къде. Аз тук го предпазвам. Не, избяга! Шит! Знаеш, че селяните могат да минават през хората. Това е тъпо. Извинете, ако ви лага малко. Да. Ще снимаме много епизоди. Тук е много разбъркано. Баша, толкова шели никога не съм виждал. И няма зомбита. Да, затова ги такувам за вечерта да не ги ядат. Аз накошам. Мърди са. Чакай, аз накошам. Аз съм на нормално, пък няма такива зомби. Ударена.
Чакай, тук има... Ай, сега- Зомби! Бъдете селените! Имаш опатено зомби. Правите са! Маните са... Аз ще ги предпазвам. Сега опата да пусне. Ти биш? Опата! На мене, бе! Да, бе. Не, бе. Събрай дърт. Добре. Не, да живеем в някаква къща. Ще да кажа да си направим къща от дърт. Искаш ли? Не. Ай, бе, сте много яко. Вътре в къщата къща от дърт. А легло нямаме. Те искат да ядат селяните. Селените да не избягат. Да избягат хубаво. Трябват ни 19. Опа, чакай. За остава къщата. Аз ще им да събирам жито. Но първо да убия зомбита. Какво си направил тук, е? Аз така не знам. Ай, бе, да. Това си селото. Що? Него този селен иска да излезе, но не му давам. 38 гон мил за... За ко? И ще се върнем след малко. И върнахме се хора. Да. Изникна ни работа. Нали? И ще съберем 19 или 21 жито за един емералд. Да, наистина. Човек, ще Оп. спреш ли да рушиш къщата? Аз? Не съм го рушил. Чете малко, защото беше за мъничко ще пуснах на мирно. Изпусля на нормално. Защото Селен не е. няма нищо. Не знам я защо. Нищо няма нищо. Той що те тъп? Чакай, какво има? Искам да го видя. Гон мил! Това ще тъпи. Убий го. Не. О, паркур. Искаш някой ден да направим клип на паркур мап? Двамата. Да може още не искам. Виж нещо само. Да, Виж нещо. бъга. Виж бъга. Гледаш ли? Да. И хората да го видиш. Бък. Паркур! Чакайте. Имам 17. Ще върнем след малко. Те ще върнем след малко. И върнахме с хора. Хипер много дърво събрахме. Да. Хипер. И затова спряхме клипа. Защо? Един стак събрах. Нали? А пък ти колко? Аз събрах 3. 3 терминатора беги с тази брат, бъдите имаше. Беше желязна. Не, камена. 2 камени даже си направих. Да. Имам 22 това. Пшеница. Отивам за емералд. Първи ни емералд. Ще послагаме в чир. Искаш ли да си намерим някаква къща, дет не е чупена? Да, ти отивай да Или пък да търсиш. спрем къща, дет. Виж колко дърво имаме. Кое е по-хубаво? След малко ще връщам. Да. И върнах се хора. Върнахме се ден. Ай, е тоя. Дано да е тоя. Ай, бе, мом. Даде ли ти е мерка? Опа! Как няма, бе? Как няма, Първи бе? емералд. Първи емералд. Първи! Къде си терминатор? Тука. Да не кажете, че сме читнали. Не сме. Да, с очите си видяхте. Че е нова оферта от куче. Хвали му е. Това е оферта! Още... Не! Ще събирам за още един емералд. Добре ли си? Как ще даваш морков за глупости? Картофи. За кое? Емералд. Добре ли си, като ще даваме такива? Добре, още. Да, морков за колко трябва точно? Аз ще... 7. Още 7, аз имам 5, още 2. Да. Морко няма. Има е тук. Това ще бе някакси. Опа, айде. Ай, дай ми го. Къде си? Да, аз да го отключим. Ма къде си ти? Ти къде си? Виждам ти името. Стой там. И аз ще виждам твоето. Ама да не загубиш селянина. Как ти да е? Брат, ако си го загубил вече. Аз ще го намеря. Бе, това да не е това. Селяна. Селяна мръсна. И... Ау, 18!
Още едно имаш ли? Човек, ти шма. Ах, човека. Те, че имам 6 малко. Гледай го, чета. Стига, бе! Аз ли? Не! То тъпширани. Гледай колко си да има. Абе, ще стоиш на едно място. Мръсен черен тук. Май ширени мъже моркови. Не. Морковите паднаха във водата. Хора, аз се изнасям от това село. Вече манери от това село. Да, Само ама когато расте пшеница, едва изменя човек. морковите отидаха във водата. Я да ми дадеш. Все тая, острих че ме работа тъпи. За какво се използва псен за търговия? Да. Поне, нали, имам един минерал. Да. Къде си? Не тук преди. Ще му дам дърво да направи той къща. Двамата да прави, ще ти дам половината. 32. Ако мога да е. Опа. Абе, трябва ги такуваш да ги обработи. Чеш да направя, що така да ти Да, дам. ама когато направим кръстата. 4 щака. Добре, даем 2. Добре. Само да. Малко. И ще ти дам, бе. На. На. Абе! Или няма. Геймър. Ай, стига на това. Ай, къде почваме? Не знам. Връщаме се след малко, извинете много. Върнахме се хора. Извинете, че само спираме, ама Но агин си. не знам кога. Ай, къде ще правим къщата, кажи? Ява е тук извън това селче, където има драгон. Не ми е тук на 10 купчета. Въй, толкова ли колко минути стана? Не знам, ама супер стана. Ама да е дълъг, не. До шелто ще е къщата. Не знам, 10 купчета. Добре, айде. Ко? Виж кой е, ще трябва да запълваме. Виж как. Ще го запомним, няма нищо страшно. От тук може да слезаме. Сега ще трябва да се върнем пасък и ще се върнем след малко отново. Не, няма да се връщаме. Добре. Ще се верем на клипа. Добре. Някой да не помисли, че искаме. Да. На терминатора аз искам, защото бавно става и на хората ще ми не съм да видя как се чува пясък. Няма нищо си. Аз съм 10. Става тъмно. Връщаме се след малко, защото не знам, що яш. И след малко. И върнахме с хора. Тук намерихме овце през деня. Той тук да легнем, ние стана ден. Да. И така. Сега още шансите са. И върнахме с хора и знаете, че бях на креатив. Ама искам нещо да ви кажа. Ножом би искаше да ме уби. Ножом би щеше да ме убиете. Нали така? Затова ще почнах на креатив да го убия. Защото не искам да умирам. Нали? Така. Да. И ти ме видя. Да. Аз умрях, бе. Да, то умря. Очанти ще ни бъде пода. Искаш ли? Какво е, нормално? Аз почвам да го правя с дърво. Толкова щупи. Аз тук
но ще оправям отвънка. Добре. Искаш, когато направим къщата, да спрем клипа? Да. Тот май стана бая дълъг. Дай. Снимам. Ти тъпи ли сме, бе? Що не си направим Какво? глупаци? Аз направих къща. Упражнявай. О, още половина. Направи ли ми лопата? Не. Ти чупи, аз ще слагам. Ще стане бързо. Работа в екип. Не сега как не си бъш. Нямаш поне. Упражнявай. Няма бе, спокойно. Опа. Бах ти лопата да му свърши. Че е толкова правя отвън, къде не свърши така грозно да работа тук. Искаш да спрем клипа? Да, защо не? И това е от този клип. Да, и това е този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте и чао. Ще има и втори клип. Не знам Ще кога има ще е. 2 сезона и ви какво да говорите? Да, не знам кога ще е, ама ще има клип. Да. И до скоро виждане. Коментирайте и